Пускам стрима, батка. И искам да ми кажеш нещо, вижда ли са, не са ли вижда? Не, не, няма долна, молна, нищо няма. Нико ЕТС пиши 2. Ти ме Евро Трък Симулатор 2. И снимката ми на Empower. Намери ли го? Не, чакай малко, аз ще го пратя. Ще ти пратя линк целото. Оли, какво направих, бе? Да, да видим. Къде го оставихме? Google. YouTube. Здравейте, аз съм Джани и днес ще ви обясним как мога да играете Euro Truck Simulator 2 Multiplayer. Вашият канал. И моля да сабскрайбнете. Намери ли го? Ей сега, ей сега. Приятели, приятели, ето го тук. Митко, Митко. В Steam ли си? В Steam си, нали? На линия си. Ей, сега ще стане ли? Я виж, кой ти пратих? Пратих ли ти нещо? Е, курец, тогава ще ти пратя той. Чакай се, чакай, чакай. Ще ти пратя клип. Намери ли го? Оф, къде влизаш пак, бе? Ще ти пратя. Намери ли го? Ама стримвам ли? Смисъл, вижда ли се нещо, че стримвам такива работи? То аз да не знам как да си проверя, смисъл да вляза да си видя сега дали аз стримвам. Не знам как. Защото на OBC пише започни стрима. Ай го сега както така. А? Не, този клип е друг. Де съм ти го пратил? Просто влез в канала ми. Трябва да цъкнеш върху канала ми. И нещо няма ли? Нещо стрим, мрим, нещо. Започни стрим. С 30 FPS предавам в момента. Не знам какво значи. Те. Я да видя аз, бе. Тука. Нико. Нико. То аз не мога да се намеря. Нека тези две. Трябва да мръднем да не ма кикна пак. Намеря.
много ме нервира това нещо. Къде отидох сега, ама аз не мога да се намеря. Джани, мани тук, не знам се кой. Бил майт. Добре, няма проблем. Лекай от мен. Бъди са. Това приема, човече. Браво. 23, 34.
Thank you.
Thank you.
Thank you.